Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Един много специализиран технически въпрос задава Васил Стаменов, който се интересува как стоят нещата при смяната на конкретни компоненти в задвижващите системи, основни или биелни лагери, ангренажни вериги и така нататък и така нататък. Дали това води до съответните наказания при смяната им в трите задвижващи системи, които са позволени за използване през сезона. Има много тънкости в тази сфера. Не винаги води задължително смяна на конкретен компонент в задвижващата система до наказание и до промяна на позицията на стартовата решетка. Защото при положение, че пломбата бъде отстранена в използването на двигателя, примерно с вътрешно горене, това чисто формално погледнато наистина би трябвало веднага да доведе до и добавяне, примерно, на четвърти агрегат или нещо подобно на наказание. Но не винаги е така. Значи под контрола на ФИА, ако даден компонент се смени, това много често става не в двигателите с вътрешно горене толкова често, колкото в примерно скоростните кутии, които също трябва да бъдат съвсем лимитирани като използване, но когато става под контрола на ФИА, би могло, всичко останало се запазва съвършено същото, но даден компонент, който води до, особено до застрашаване на живота на пилота или на задвижващата система, би могло да не се стигне до наказание. Т.е. всички други елементи се запазват и сменяме един конкретен компонент, който е дефектирал, ние знаем, че той е дефектирал, сменяме го и нещата продължават така, както са били. Ако се върнем към Япония 2018 година, ако не ме лъже паметта, тогава, когато Ферари и Фетел реално загубиха шанса да се борят за титлата в последните състезания и повредата, която те имаха в свещ, ден преди това свещ беше сменена в двигателя на Льюис Хамилтън. Просто Мерцедес бяха разбрали малко по-рано, че там може да възникне някакъв проблем и без да се сменя двигателя, без наказание, просто този компонент беше променен, докато при Ферари мисля, че той дефектира, а в Малайзия пък проблема беше в една от кутията, която подвежда въздух към турбото и така нататък. Така че има е тази възможност, но подобен ремонт трябва да се извършва, ако ще се прави, ако се знае точно конкретно какво трябва да се смени. Естествено, пак има много строга така регламентация, какво може да се смени. Сега за, примерно, основен лагер не съм сигурен дали може да се смени без наказание и така нататък. Има си компоненти, които биха могли да бъдат сменени, без да се получи наказание и задвижващата система да се смята за такава, каквато е предварително изградена. Примерно, почти съм сигурен, че бутало не може да се смени, да речем. Някакви други съпътстващи компоненти, периферни, окей, но не и някои от основните елементи. Така че благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.